А солта вече не е почина. Моля. Така че имайте предвид, тези неща са много важни. Там компютри, кино, филми, тъй нататък. Ако дълго време се занимаваш с това през почивния ден, ти не почиваш, ти се уморяваш по-тъж. Watching TV all day, on the computer all day, whatever it is, you're resting. That's the same as not resting at all. Най-точен беше в възстановяването Асен Златев. Той не се интересуваше много. Леги, затвори очите и така реакция. Винаги идва на другия ден, вода, понеделник винаги прави рекорди. Някои състезатели, които не са свободни, направят се преди обяд това упражнение и след това ги няма. Къде ходи? Аз не исках да ги направя затворници. Те ме обвиняваха в това, че там този режим, който аз съм наложил, е много тежък, те били като затворници и така нататък. За да не се чувствам затворници, след обед това няма вечерни тренировки в вторник, четвъртък, събота. А неделя след обед, целият след обед е несвободен. Какво искат? Да бъдат големи спортисти или да бъдат хаймани, да хаймануват. Така, това го казвам, знайте, че освен това организма с една тренировка ми преди обед беше, а ние ще я правите в 4 часа. Преди обед трябва, всичко свободно, но тя поддържа тонуса на тези центрове, които са свързани с функцията на организма. И на другия ден те са така мотивирани, че е добра мотивация и да са много добре. Also he said on Sunday that one, I guess you can't even call it a workout, in 1 hour warm up on Sunday kind of bridges Saturday's heavy practice to Monday and keeps the body used to doing something and doesn't give it that long period of time. It's just not doing anything. So he says, come on Monday, motivated and you're ready to go, and you're feeling strong, you're not really feeling very lackadaisic or tired. Тези най-добрите ми състезатели бяха много стриктни в спазването на тези правила, но в първи етап от тяхното развитие. Пример Ян Борусев, около 6-7 месеца беше много стриктен. След това обаче се почувства много голям спортист, вирна му са носа и почна да се търси там приятелки, много приятелки. Му спаднаха резултатите, появи се този Барбанов. Би го убил и го отстрани от националното. Обаче Върбанов, също като направи тези големи резултати, пада с едно момиче, закъснява, връща се след 12 часа. Аз дигах аларма, там дружеството сезирах и но направи беля, за да се върне горе-долу в предишно време. Карал бързо колата на един завой, влязал в насрещане, има друга кола и жената беше един месец. Той един месец беше в тежко състояние и трябваше един ден още да мине, за да не го съдят. Те ще го съдят, но да не го съдят ефективно. Обаче тя точно на 30 ден умря.
то беше 31-ти, трябваше да мине до месеца. Един ден помря преди да мине този срок и го вкараха в затвора. Аз го изкарах от затвора, обаче той вече и загуби олимпиадата, стана олимпийски шампион. И оттам нататък си отиде. Така че тези изисквания, спазване на правила на големия спортиш, в големия спорт, са много важни. Yes, all of my best weightlifters were the ones that kind of had the most discipline, that were the strictest with themselves. For example, Jan Karusev for the first 6-7 months was followed that. My best friend. Every week on his rest day, he'd be resting after he started winning a lot. He said he became less strict, and his lifts dropped. And Ivanov came along and beat him and took his spot on the national team. So he says, my best weightlifters were the ones that I had the most discipline to eat on the day off. Аз не съм я видял, те са я видели. Ще вземе да ме разведе това. Says to Mr. Mark, who took a picture of me with Jacqueline over there, and I guess put it on the internet. He says, this morning I get a call from my daughter and wife telling me they saw some picture of me with some woman here. He says, Mark, you're going to get me divorced. I haven't even seen that picture and they're already screaming at me.